Днес е ден за размисъл, в който трябва да решим за кого ще гласуваме. Вместо това, отново трябва да обсъждаме как ще гласуваме. С машини или само на хартия. Защо е важно това? Защото на последните местни избори, проведени само с хартияни бюлетини, над 660 000 бюлетини бяха обявени за недействителни. Можем само да гадаем колко от настоящите кметове са избрани чрез тези недействителни бюлетини. Именно за това, след последните местни избори, бяха въведени машините. Бюлетините от тях не могат да стават недействителни и това дава много по-голяма увереност, че крайният резултат е коректно отчетен. Срокът за сертифициране на машините за настоящите избори е днес в 17 часа след обяд. Вчера, далеч преди изтичане на този крайен срок, Централната избирателна комисия забрани гласуването чрез машини. Това решение се основава единствено и само на един доклад от ДАНС, в който наблюдения, които са направени в контролирана среда, в стая, която се наблюдава непрекъснато, са интерпретирани манипулативно и са направени внушения, че някой може да манипулира машинния вод. Тези внушения нямат никакви основания по следните причини. Първо, машините в момента играят ролята на принтери. Достатъчно е да погледнете какво са отпечатали като бюлетина, за да бъдете сигурни, че вашия вод е отчетен коректно. Второ, видеозаписите и снимките, за които става дума в този доклад, са част от рутинна процедура, с която се подготвя докладът в Министерство на електронното управление, за да се удостовери коректната работа на машините. Внушение, че те могат да повлияят върху машинния вод. Това не е вярно. Трето, в законоустановения срок отговорните лица и експертите в Министерството на електронното управление публикуваха тяхното категорично решение, че машините съответстват на изискванията на член 213, алинея 3 от Изборния кодекс. С други думи, че машините могат да бъдат използвани утре на изборите. Четвърто, докладът на ДАНС е във формат, който не съответства на законовите изисквания. Няма атрибутите, които се изискват от Закона за защита на класифицираната информация. Създава се впечатлението, че нарочно липсва изискването за класифицирана информация, за да може този доклад да бъде разпространен максимално бързо, без проверка на фактите и така да се постигнат манипулативните цели преди самия изборен ден. Пето, Централната избирателна комисия заблуди обществеността, че машините са напуснали складовете без тяхна заповед. Всеки може да види съобщението на сайта на Министерство на вътрешните работи, качено днес, в което е обяснено, че на 26 октомври 2023 година Централната избирателна комисия изпраща две писма до министъра на вътрешните работи и до директора на главна дирекция Жандармерия, с които разрешава разпределението на машините по рампите за товарене и експедиране. Шесто. ЦИК заблудиха обществото и че решението за удостоверяване на съответствието на машините с изборния кодекс е подписано само от отговорния заместник министър на електронното управление. Това решение е подписано също и от изпълняващия длъжността председател на Българския институт по метрология и от председателя на управителния съвет на Българския институт за стандартизация. Това са част от хората, които трябва да удостоверят решението. Това решение е издадено въз основа на доклад, който от своя страна е подписан от ръководителите на четирите екипа за оценка на съответствието на машините с изборния кодекс. Единият от тях е председател на контролния съвет на Българския институт по стандартизация, вторият е главен секретар на Българския институт по метрология, а другите двама са отговорни експерти в Министерство на електронното управление. Седмо. Всичко е направено в последния момент, за да няма време за реакция от другите институции,
като Върховния административен съд, например, който излезе с съобщение, че ще разгледа случая най-рано в понеделник, т.е. след първия тур на изборите. Сигурен съм, че след години събитията от вчерашния и днешния ден ще се анализират в учебниците по история като класически пример за активно мероприятие, опитващо се да опорочи изборния процес. Затова се обръщам към Централната избирателна комисия. Имате всички основания да преразгледате решението си и да отмените вчерашната си заповед, като възстановите машинното гласуване. Докладът за съответствие на Министерство на електронното управление е достатъчно юридическо основание за този факт, за този ваш акт. Министерство на вътрешните работи е готово при промяна на решението да достави машините на време в изборните секции. Заради представения манипулативен доклад с подпис на заместник-председателя на ДАНС Деньо Денев, Министерският съвет ще гласува неговата оставка веднага, след като получи предложението за това от председателя на ДАНС, така както се изисква по закон. И най-важното, призовавам всички хора, утре гласувайте, независимо от това дали ще можете да гласувате с машини или с хартия, отидете и гласувайте, защото вашия глас е важен. Това е начинът да минимизирате изборните злоупотреби и да осигурите по-добро бъдеще за себе си и за децата си. От вашия глас зависи в какъв свят ще живеем. На манипулациите и лъжите или на грижата за хората и бизнеса в България. Премиер, Нова телевизия. Доста сериозни обвинения чухме сега от ваша страна към Централната избирателна комисия. На какво се дължи, ако това е вярно всичко, което казвате, техните действия, как си ги обяснявате? Ще коментирате ли вчерашното решение за отмяната на машинния вот? Оставката на правителството на масата ли е, след като вчера чухме ни от партньорите ви в управлението да застават на практика срещу вас? И ще представите ли доклада, след като той няма гриф за сигурност? Първо, аз не отправям обвинения, казах много ясно какви са фактите. Фактите са, че юридическите основания да бъдат използвани машините в изборния процес е именно този доклад, който е представен снощи в законовия срок от Министерството на електронното управление и е подписан от експертите, които трябва да го подпишат. Второ, решението на ЦИК е взето в нарушение на изборния кодекс. Част от това решение не съответства на изискванията на един законосъобразен акт. И за това има и обжалване, но това обжалване, тъй като всичко става в последния момент, ще може да се разгледа едва след първи изборен ден. Така че аз заставам зад всяка дума, която казах, и тук не става дума за обвинение, става дума за факти. По отношение на това защо е направено, аз не искам да спекулирам, но смятам, че това е злоупотреба с изборния кодекс и нарушение на изборния кодекс. По отношение на политическите партньори, както и друг път съм казал, те трябва да решат в какъв свят искат да живеят и какво е тяхното място в него. Дали в света, в който ние приемаме законите, които трябват на държавата и от които имат нужда хората и бизнеса, или в света, в който някой си осигурява неговите групови или лични интереси. Аз искам да живея в първия. Все пак ще кажете ли, готов ли сте да хвърлите оставката на кабинета, ако продължи това напрежение между вас и партньорите ви? Ако продължи това напрежение, то няма смисъл да има кабинет. Както винаги съм казвал, това, което е важно, е ние да вземаме правилните решения. До момента това ставаше. И друг път съм казал, че аз съм доволен и от решенията на Министерския съвет, и от законите, които бяха приети в Народното събрание, но това, което се случва в момента, е много зад границите, които са приемливи. Може ли само да кажете, ще представите ли доклада, след като той няма гриф за сигурност? Аз лично не виждам никаква причина да представям доклад, който представлява една манипулация. Това означава да разпространявам манипулация. Доклада го имат достатъчно други хора, ако искат да го покажат. Да разпространяваш манипулация на сайта на Министерския съвет означава да легитимираш една лъжа.
Господин Денков, Ралица Фичева от Дневник. Днес сутринта в интервюта по телевизията и Камелия Нейкова, и Росица Матева казаха, че министъра на електронното управление на срещата в Народното събрание е заявил, че няма да подпише сертификата за решението за удостоверение на машините. Вие получихте ли обяснение от него защо и защо всъщност няколко часа по-късно се разбира, че това удостоверение вече е подписано? Това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос е, във вчерашния ден от различни политически сили се чуха призиви да бъде взета оставката както на министър Йоловски, така и на неговия заместник. Вие ще ги поискате ли и виждате ли грешки в тяхната работа до този момент, особено свързана с процеса, изборния процес? Благодаря. Благодаря по отношение на въпроса за това дали трябва да подпише министъра. Аз вчера се видях и с министъра, и с заместник министъра, и с експертите. Това, което ясно беше казано, е, че процеса на верифициране е делегиран на този заместник министър, защото това съответства на неговата експертиза. Той работи по процедура с други експерти, част от тях аз споменах, но има още доста други. И това е екипа, който трябва да осигури съответствието, да потвърди съответствието на машините с изискванията на изборния кодекс. Затова отговорността за тази верификация, тя е на плещите, на раменете на този заместник министър, който участва в целия процес. Министъра не е участвал в процеса на проверките и оттам не е негова работа да подпише, защото той не е участвал в този процес. Но експертите, заместник министъра, който с заповедта е натоварен с тази задача, те абсолютно категорично, единодушно казаха, ние се подписваме, че всичко е наред. И това представиха като документи. И това е, което трябваше да изчака Централната избирателна комисия. Аз мисля, че те имаха информация, че обсъждаме в този момент. Още една дезинформация беше казана. Това, което е представил с нощи министър Йоловски към Централната избирателна комисия, е, че все още не е подписан документа за верификацията, защото се обсъжда. Докато Централната избирателна комисия го представи се едно, че никога няма да бъде верифициран, при положение, че пак казвам, срока е днес, 17 часа. Още една заблуда. Наличието на машините по секциите не е свързано с тяхната верификация. Ние изпращаме машините, примерно в секциите в чужбина, много преди да са приключили тези процеси. И тук аз сериозно се притеснявам, че това усилие да бъдат върнати машините обратно в складовете, може да бъде, за да се каже в един момент, ами няма машини. Така че тук има доста сериозни въпроси за това, как Централната избирателна комисия всъщност спазва избирателния кодекс. На министър Йоловски, ако министър Йоловски е нарушил по някакъв начин правилата, тогава има смисъл да му се иска оставката. Аз до сега не съм видял такова нещо. По отношение на заместник министъра ще бъде направена проверка категорично. Има определена процедура, която трябва да се спази, за да се види, нали, дали всичко е спазено перфектно. Това, което мога да кажа, е, че по никакъв начин не е застрашен честния вот при използването на машините. От цялата информация, която получих вчера, това по никакъв начин не може да бъде променено като заключение. Само да уточним, за зам-председателя на ДАНС подава оставка заради доклада ли? Точно така. Защото в доклада са включени коректни факти, да, имало е такъв запис, да, имало е такива снимки, след което заключенията и внушенията, които се правят, нямат нищо общо с истината. Достатъчно беше да бъде проверено за какво се прави това и тогава този доклад нямаше да го има и днеска нямаше да си говорим. Само да обясня отново, това трябва да е ясно. Всички тези записи, всички тези снимки, които се обсъждат в доклада, те се правят в стая, която 24 часа се наблюдава непрекъснато, там са били около 10 човека. Кой ще прави нещо конспиративно при такива условия? Това е част от процедурата, с която те удостоверяват, че машините работят. Академик Денков, все пак още един въпрос от БНТ.
казахте, ако наистина този доклад бъде публикуван, няма ли така да се сложи край и на твърденията и сутринта Камелия Нейкова и Росица Матева обясниха, че в този доклад има повече сведения за нарушения от страна на заместник министъра, че не просто е свалил някакви кодове, ами че наистина може да манипулира вота. И още един въпрос, ако позволите, от BTV. Ако ЦИК не отмени решението си за машинният вот утре, какво следва? Първо, в доклада има много неверни внушения и твърдения. Аз не виждам причина това да бъде разпространявано през сайта на Министерския съвет. Да, там има много твърдения, те просто не са верни. Това, което е важно в случая, дали машините могат да се използват в изборния процес. Юридически това се удостоверява с доклада и решението, издадени снощи от Министерство на електронното управление. Всичко друго в момента е някакъв ажиотаж. По отношение на решенията на Централната избирателна комисия, това е тяхно право. Аз пак казвам, те вчера нарушиха изборния кодекс, днеска вероятно пак ще го нарушат, но всички трябва да спазваме техните решения, за да не създадем риск към изборите. Истината е, че с цялата тази суматоха, която се създаде, хората са объркани. Затова за мен най-важното от всичко, което казах, е да не се притесняват, утре да отидат и да гласуват с каквото искат, с каквото могат, но е важно да имаме максимално много хора гласували утре. Също така, участниците в секционните избирателни комисии, в общинските избирателни комисии трябва да бъдат изключително внимателни там, където се гласува с хартия, с хартиени бюлетини, се знае, че много лесно могат да се създадат невалидни бюлетини от валидните. Затова също трябва да има изключително внимание. Господин премиер, още един въпрос от Нова телевизия. Всичко това, което се случва в момента, обвързвате ли го по някакъв начин с това, че ви от няколко месеца говорите за реформа в службите и повдига ли отново тази тема на дневен ред? Със сигурност повдига тази тема отново на дневен ред. Виждате ли нещо общо? Да, разбира се, този манипулативен доклад, аз не вярвам да е случайно.